Сега, битката, моето момиче, исках да бъде дебела. Тази битка е много малка. Ако ще трябва... Значи така аз мога да я измеса, ама не е хубаво. Тя ще бъде много твърда. Трябва да бъде мека. Ай, хубаво. Добре, ама искам една паничка да ми направиш от това. Мачка. Много е голяма. Много е голяма. Искам паничка, къде ще я сложите? Направете паничка. Хайде, ето от това ми направи паничка. Мачка и това и направи паничка. Веднага минаваш някъде, където има светлина. Браво! Страхотно е! Сега взимаш и отпред залепваш това и изрязали. Добре, и пък отзад ще залепиш. Ето така. Две губи. Хайде, да вземат да паднат глава си и тяло. Чули?